и да вали сняг и почна да става все по-трудно и гадно бягането, но ще го избутаме, няма задна. Качили смисъл да тренираме, но я се предаваме. Добро утро на всички, в момента часа е 8 часа, алармата ме се буди, измих си само набързо очите и зъбите, сега ще трябва да се облека, да си оправя багажа, да отида до кафето, да си взема едно кафенце. Сега през това време даже ще си направя електролитите от Salted за преди тренировка. Перфектни. Слагам лепенка от NoSway и газ към тренировката. Днес ми е много интересно какво са ни подготвили за тренировка. Само пак доколкото разбрах, всеки ден има 5 км бягане в снега, а тия 5 км изобщо не се усещат така, както се усещат примерно 5 км в града на асфалта. Така е много сложно, хлъзгаш се, не можеш много да бързаш. Много трудна работа. Добавките се няма да ги пия, защото няма да закусвам, ще ходя на гладно да тренирам. Пък не е много хубаво хапчета да се пият на гладно. И заради това, после тренировка, като обядваме, ще си изпия витамините, хапчетата и всичко друго. Облякахме се вече, оправих си току-що и сака за тренировки. Слагам само една вода в сака да имам и слизам към кафето да си взема кафенце и може и нещо друго да си взема. Взехме кафето вече, сега ще го пием по пътя и отиваме към залата. Ще пусна някакви кадри от самата зала, тя не е много голяма, но върши работа за това, което е предназначено. Почнахме и бягането вече. След бягането почва същинската тренировка. Сега имаме 5 км бягане и продължаваме тренировката. Бягането на сняг не е много лесно. Даже бих казал хич. Едва се изкара тия 5 км. Стигаме вече язовир Белмекен и след малко обръщаме посоката. Приключихме с днешното бягане. Сега продължаваме с същинската част и останалата част от тренировката. Тренировката приключи. Беше адски тежка за първа тренировка. Приехме 5 км бягане в снега. След това правихме някакви упражнения за координация, силови. После правихме 6-7 рунда чували, лапи. Страшно ужас направо. Всеки рунд е около 4 минути. Вече съм свалил около 3 кг откакто съм дошъл. Къпахме се вече. Сега ще се оправяме и ще ходим да обядваме с другите момчета. И в 4:30 е следващата тренировка за деня. Дано само да е хубаво яденето, да мога да зареда за следващата тренировка. Правихме се, сега отиваме да обядваме. Сега ще видя бат Валю дали е готов и той и да ходим да ядем. Това ни беше цял обяда, таратор и ориз с телешко. Обяда свърши, взех си една вода за стаята и се прибирам отново в стаята да лягам да почивам и да спа. Сега станах вече към 4 часа и ще трябва да се оправям вече за втората тренировка. Сега вечерта ще има спаринги. Дано да минат добре. Но преди тренировка ще си правя електролити от Salted. Задължително преди всяка тренировка. И сега се запътваме към залата. След тренировката ще ви разправям какво е било. И тренировката приключи малко по-рано за мен. Носа ми не издържа някой друг удар и тръгна кръвта.
и реших, че е по-добре да прекъсна, вместо да седа да кърва и да цапам там. Сега се прибирам, ще се изкъпа и пак ще си почивам. И ще чакам да стане време 7:30-8 да отида да вечерям. Даже но все пак не се поду. Ама такова е спорт. И вечерята започна с една салата. Тук имаме десерче. След това ни докараха ориз с гъби и пилешко и така приключи вечерята. И вечерята свърши и вечерта за мен приключва. Сега отивам, оправям си леглото, слагаме една тениска и лягам да спа. Лека вечер от мен и благодаря за подкрепата.